Ние продължаваме с екообразование. Делян Гелов от Варненската търговска гимназия, Георги Стойков Раковски, е един от победителите в Going Green. Ученически конкурс за кратък филм на екологична тема, заснет с мобилен телефон. Делян научава за конкурса от учителката си по химия и опазване на околната среда, Цветелина Иванова, и решава да разкаже какво трябва да се промени в родния му град. Над 2000 души вече са гледали град Варна и проблемите в него. Да го видим и ние, преди да се срещнем и с автора му. Това е Варна. Голям български град. Град с много потенциал, но и с много проблеми. Те са причинени от части от нас, гражданите, но всичко това може да се промени. Главен проблем във Варна е замърсяването. Цяло лято градът тънеше в боклуци. Кофите рядко се разчистваха. И дори и когато това ставаше, то беше неефективно. Камионите за боклук вече минават всеки ден, но въпреки това, голяма част от боклуците остава. Вижте сами резултатът от разчистването. Голяма част от отпадъците остават. Друг проблем във Варна е презастрояването. Населението намалява, а строителството се увеличава. Вижте едно и също място от сега и от преди 10 години. Разликата е видима. Губят се зелени площи, на тяхно място се строят кооперации, които остават пустеещи. Има и множество изоставени строежи. И всичко това води и до други микропроблеми. Например, липса на паркоместа и по-малки или никакви тераси. Проблеми има и с градския транспорт. Множество стари автобуси са все още в движение. Те причиняват неудобства и катастрофи. За щастие, скоро се очаква нови електробуси да влязат в движение и да заменят старите. Но проблемите не са само с старите автобуси. Например, автобус на линия номер 14. По нея се движат само малки автобуси заради този завой на наскоро ремонтирана улица. 14 е натоварена линия и малките автобуси редовно се препълват. Оправданието е, че улицата е твърде тясна и са възможни катастрофи. Според експерти, улицата е достатъчно широка за движение на големи автобуси. Улицата привлича внимание и с множеството си пътни знаци. Според мнозина, поне половината от знаците са абсолютно ненужни. Това са главните проблеми във Варна. Но и ние можем да подобрим положението. Дали с рециклиране или подаване на сигнали, промяната започва с нас. Това беше филмът на Делян Гелов, град Варна и проблемите в него. Погледът на 15-годишния ученик към градските нередности му донесе второ място в конкурса, при това в конкуренция с 53 отбора. Една от наградите му е безплатен курс по екологично обучение. Според Делян, това също е добра тема за бъдещ филм. Делян Гелов е едно от многото деца с телефон в ръка, които виждаме навсякъде. За Делян обаче телефонът е средство, с което той споделя впечатленията си от това, което вижда всеки ден край себе си. Сюжетите за филма също намира по този начин. Отличен опит, наблюдавам кои са проблемите и ги показвам на другите. Филмчето е споделено в социалните медии и има масово положителни реакции. Масата са съгласни. Мисля, че точно така трябва да се прави, за да пазим държавата чиста и да живеем на хубаво. Разбира се, че когато се показва критика, все някой ще бъде недоволен, но все пак трябва да има и критично мислене. Така се продължава напред. Учителката на Делян, която го насочва към конкурса, е доволна от наградата му. За Цветелина Иванова обаче по-важна е оценката за неговата позиция. Оценена беше не само неговата работа, неговия труд, а беше оценено отношението му на един млад човек. Проблемите на околната среда, защото всеки трябва да обръща внимание на средата, в която живее. Това не е първият репортерски опит на Делян. Техническата страна на професията също не го затруднява. Имам интерес към професията. Усекнал съм с телефона. А монтажа и там не беше особено сложно.
Имам една програмка на телефона, с нея съм се свикнал да работя и с нея си го и направих. Нямаше кой знае какви трудности реално. В смисъл, еднакво сложно е всичко. Да се намерят правилните локации за снимане, да се подбере точен материал, информация. Чисто училищни проекти съм правил по подобни теми. Пак под формата на новинарски емисии. Кои теми са по-интересни? Положителните или отрицателните? Ами много ми се иска да са положителните, но уви, отрицателните събират повече интерес. За да има повече положителни реакции, също като в химията, трябва катализатор. Къде можем да го открием? Това е будната съвест. И смятам, че той точно това е показал, че това е един млад човек, който обръща внимание на наистина случващите се неща в нашия град. Не преминава така, ровейки в телефона през живота, както за съжаление правят много млади хора. Защото в крайна сметка нашия свят е много шарен и интересен, ама наистина от нас зависи дали ще си го направим по-чист и по-добър за живеене. Така че той точно това е направил. Обърнал е внимание на тези неща, които са важни. Освен проблемите край себе си, Дилян обича и хубавите гледки, които снима докато се разхожда. Друго негово хоби е търсенето и приемането на радиостанции пак през телефона. Сега му предстои екообучение, част от наградата му в конкурса Going Green. Какво ще следва след този курс? След курса следват още проекти. По екологична компетентност и кръгова економика. Това е един вид повторното използване на ресурси. Тя последните години навлиза и в България. С бавни темпове започва, но ще се стигне догоре. Може ли това да стане тема за следващ филм? Ами защо не?